тренер, доволен ли си от точката в градското дерби? Толкова очаквана или не чак толкова? Естествено, че не сме доволни от точката, тъй като както се разви матча, ние трябваше да вкараме втори гол, да го затворим, но принципно, както казах и на вашите колеги, ако държиш така матча и не вкараш втори гол с напредването на времето, естествено при всяка една ситуация статично положение, както стана, може да се случи това, което се случи. Така че изключително ние сме си виновни за изпуснатите две точки. Спартак се изиграха след изгонването правилно матча, прибраха се хората, чакаше се шанса и го допуснаха при едно статично, което за кой или път с толкова много високи хора пред нас го допускаме, което вече не знам смисъл. Не, че не знаем как да реагираме, но наистина смисъл не е нормално. Господин Илиев, говорейки за затваряне на матча, в нов двубой сте с човек повече и въпреки всичко изпитвате трудност. Така е, аз мисля, че нашите хора в атака са длъжници на отбора и ще го кажа и на тях, тъй като трябва да имаме повече креативност. Не може само, вече минаха колко кръга да се оправдаваме, че Кешеро и Дуду са напуснали. Тези хора, които са тук и са част от отбора, трябва да доказват, че имат място при нас. Говорейки за атаката, точно хора в офанзивната част пропускат следващия двубой поради натрупани картони. Това осложнява ли задачата ви и ще бъде ли готов новото попълнение в този ред на мисли? Новото попълнение е готов. Въпросът е, че няма много игрова практика, но това дали някой ще пропусне матча, не мисля, че чак толкова ще се отрази негативно на отбора, тъй като заказах от началото на сезона в последните 30 метра показваме някакви проблеми в завършващата фаза, което трябва да го подобряваме с времето. Стана ли дерби? Така, може ли да го определим? Не, аз се радвам първото, което исках да няма някакви ексцесии. От тази страна стана дерби, но мисля, че като футбол не беше това. Ние както да погледнем, сега ние сме от негативната страна, държахме първото по време, държахме високо хората, почти ни създаваха ситуации, стана изгодването, вкарахме гол второто по време, продължихме по същия начин и една-две атаки ни разрушиха това, което може би заслужавахме, но това е футбол.